По трудния или по лесния начин носиш тухли. Много хора в България не искат да се доверят на новите технологии и разчитат на стария класически метод, първобитния метод за носене и за работа в строителството, като носят тухлите много по-трудно и много по-бавно. Това се дължи главно на бедното мислене и на това, че хората не искат да инвестират пари в инструменти, защото ще работят и ще компенсират с мускули. Компенсирайки с мускули обаче, всичко е до време и когато човек стане на малко повече годинки, разбира, че това не е най-добрият вариант и е много по-добре да щади здравето си, силите си, енергията си и да се довери на инструменти, които ще му спестят много проблеми. Точно за това искам да ви покажа какво представлява инструмент за носене на тухли на OX. Безупречно английско качество, с което само хващате тухлите и ги дигате всичките едновременно. Така може да си ги носите съвсем спокойно, докато си обикарате в мола, да си разглеждате някакви неща с жена ви и да се кефите на живота. Също така може да носите и големи тухли. Може да носите 2 пъти повече тухли само с този инструмент. Така че с това инструментче вие ще пренасяте всички тухли много по-лесно. Какво представлява то? Здрава метална конструкция, която има гумена дръжка, удобна, ергономична, за да може да захващате по-лесно тухлите. Има и 5 различни дупки, на които можете да премествате и да нагласите вашия инструмент за носене на тухли. Гайката е с контра, за да не се развива. Аз за случая съм я завил съвсем леко на ръка, за да можете да си сменяте във всяка една от позициите, в зависимост от това какви тухли носите. Единички, четворки или каквито има. С това инструментче вие ще сте много по-производителни и ще можете много по-лесно да носите по-голям обем от тухли, без да си смазвате ръцете, да си ги издирате и без да се преуморявате. С 2 такива инструмента вие ще сте няколко пъти по-производителни, без да се смазвате. Дори само с един такъв инструмент вие взимате 8 тухли без никакъв проблем. Дори може да си го вземете, за да си тренирате в къщи. Защото ако вие сте такъв хърбав българин като мен, тежащ 70 кг с пилешки мускули, ще е хубаво малко да направите някое друго мускулче, за да изглеждате по-впечатляващо пред момичетата в мола. Затова поръчайте вашия фитнес уред за носене на тухли, с който ще сте много по-производителни и всичките майстори ще ви завиждат, когато ви видят, и освен това те и ще ви плюят и ще ви мразят, защото вие сте един от хората, които имат пари да си позволят да си купат хубави инструмент. Самия инструмент отпред вижте как е заострен, за да може лесно да влиза между редовете тухли на палето, когато са, и да хващате бързо и лесно като гръблива птица, колкото тухли са ви необходими. Изработен е от здрава стомана, от 40 до 50 см се разтяга. Дръжката е много мека и много удобна, да не ви излизат мазоли, когато тренирате за бицепс. Затова поръчайте вашия инструмент за носене на тухли още сега от линка в описанието. Работете умно, а не трудно. Споделете това видео с някой ваш приятел, колега или роднина, на който може да му е интересно да види какво представлява този хубав инструмент за носене на тухли.